За какво си струва да се борим? За високите сини планини, за тихия бял Дунав, за родната ни стряха. Но има ли бъдеще този земен рай, ако нямаме свобода? Свобода сами да определяме съдбините си. Преди 20 години България избра НАТО, Алиансът на свободните народи. Малки и големи, всички 32 държави сме заедно, именно в защита на тази свобода. Свободата да имаме собствено мнение, да избираме, да обичаме, да се учим, да сполучим, да бъдем част от света, на който и ние сме дали нещо. Това е свободата на хвърковатите чети и на тези с лъвско име и в очите плам. Днес ние отстояваме свободата си. 20 години България в НАТО. Заедно защитаваме важното за нас.